Прогресия до стойка на ръце. Прогресия номер едно. Застанете на дължината на краката. След това, когато сложите ръцете на тази дължина, трябва да направите L позиция, в която тялото ни образува буквата L. Прогресия номер две. Заставате на същата позиция като прогресия номер едно, но прохождате с ръцете до стойка на ръце и след това връщате. Като естествено, в зависимост от нивото ви, може да направите няколко серии, 5 до 10 повторения. Прогресия номер 3 е магарешкия ритник. Прогресия номер 4 е стойка на ръце срещу стена. И естествено, последната прогресия е самата стойка на ръце. Успех!